الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا أشهد أن محمدًا رسول الله أشهد أن محمدًا رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين
اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين आमीन। राह खुदा प्रोग्राम जो हर हफ्ते को MTA पर शाम को Programa Rahe Huda, който всяка седмица излъчва. И различни теми се говорят нашите учени хора и нашите мурабияни. И на живо предаване е тази програма и има и въпроси, отговори, и които не са мусулмани, които не са ахмедици, те също участват. Миналия седмица програмата аз съм гледал и имаше въпрос от неахмедиец и когато той обаждаше за Хазрат Масия Мауд алейхиссалам, за обещания Месия, едно видение от обещания Месия, той даваше въпрос. Даже може да казваме, че имаше обвинение срещу него и такъв начин той даде въпрос, че Коран е Аллах, книгата на Аллах, има и няколко хадиси, или след това има набожни хора книгите, и когато ние гледаме, тогава ние свързваме на тях и гледаме, че те са един с друг приличат, но след тази видение, когато е представиле, казате, че няма никаква връзка, или ние не разбираме, че връзка има, значи това е било начин на обвинение. И ако той нямаше намерение, че той да прави обвинение, ако нямаше начин на говорене, така е било, че като обвинява. И видението това е, че аз след 10 дни показвам видението. И след това има на част от английски, че след това ще отивам на Амритсар. Амритсар е град от Индия. Много накратко отговор са дали, които са седнали в предаването, но аз мисля, че който обяснение, тълкование Хазрат Масия Мауд алейхиссалам е дали, неговите думи трябва да дадеме отговор, защото има и някои други хора, които има обвинение, и има хора, които няма знание, или младежи, които няма знание, нашите младежи да не действа на начина на въпрос, както този човек е дали въпрос. И има и други въпроси от чуждите хора в Рахе Худа предаването, който е живо предавано, веднага дават нашите мисионери, нашите учени хора, веднага, ако има дълбоко обяснение, обширно обяснение, тогава следващата седмица те дават. Не мисля, че на всеки един въпрос, който е в Рахе Худа, аз да дам в моето хутбета в отговор, но в миналите хутбета, който имаше моята тема, в тези хутбета аз съм казала, че знамението на Хазрат Масия Мауд алейхиссалам и под знамението на Хазрат Масия Мауд алейхиссалам и подкрепа на Аллах с Хазрат Масия Мауд алейхиссалам, те са толкова са при нас доказателства, че да затваряме устата на другите хора, може да казваме с сигурността, че няма и малък процент при чуждите от тези, които доказателства има в джамат Ахмедия. Този човек може да е подигравал чрез това знамение, което е казале Хазрат Масия Мауд алейхиссалам, обещания Месия в своята книга Брахине Ахмедия, един знак, едно знамение е дале. Една книга има тазкара,
И много обширно обяснение даде чрез за тази видение. Въпрос, който човек даде, от неговия начин на въпроса личи, че той е най-малко въпрос или обвинението когато челе книгата Тезкара, тогава той даде този въпрос или обвинение, или той челе много добър начин, или нарочно обвинявале, или не обяснявале това, което обяснение има, че хора да колебаят и да съмняват. В Барахине Ахмедия същата тема има. И той той споменавале Барахине Ахмедия и аз мисля, че всеки човек трябва да чете Барахине Ахмедия. Но истинско, който е доказателства и думите на Хазрат Масия Мауд алейхи ислам 1882 година, Хазрат Масия Мауд алейхи ислам е казали, че няколко време е минало. Малко време е минало, че един път много съм нуждаел от парите и който ария религия има, будизма хора, те са разбрали нашата нужда. И аз разбрах, че трябва да моля на Аллах, и за да има решението от Аллах Тала, и друго да бъде знак един за враговете на Ислама, че те да бъдат свидетели, че Аллах ми е дал един знак. Значи аз съм почнал да моля и съм търсил от Аллах Тала, че като знамение той да ми помогне това нужда, който парична нужда има. И тогава Аллах ми е дал видение, че след 10 дни аз ще ти помогна и ще ти давам подкрепа. И след това ти ще отиваш, след 10 дни ще има парите, и той е дал обяснение, че след 10 дни ще има пари. Близо е помощта на Аллах Тала, и когато Камила дига опашката, че да ражда детето, и така също, и след това решението, английското изречение е казале, че след 10 дни ти ще отиваш в Амритсар, и точно така от хиндуизите и от ариите, както Аллах е търсиле, Хазрат Масия Мауд алейхи ислам търсиле знак, значи до 10 дни нямаше една стотинка, Хазрат Масия Мауд алейхи ислам не е получиле, и след 10 дни, значи 11-тия ден, Мохаммад Афтар Хан Сахеб от Равалпинди град 110 лева е изпратиле, и 20 лева още едно място е получиле, и постоянно после почна да получава парите, и така е получала, вече имало, че въобще няма представа. И след 10 дни, когато Мохаммад Афтар Сахеб е изпратили парите, и трябваше да отивам на Амритсар, както в видение е било, че след това ще уходиш на Амритсар, защото едно дело е било и аз съм свидетел. И тогава е дошло една призовка, и това е било част за видението, и още обяснение Хазрат Масия Мауд алейхи ислам е дале, че няколко време е минало, че един човек, който още едно видение има, едно знамение има, че един човек, който хафиз е бил и хаджи е бил, даже може да казваме, че той знае и арабски език и обяснява Коран и живее в Амритсар. И той със цялата, той разхождале и дошале при мен, и аз, той сам е съмнявале за мен и казале обвинението, затова много съм неговия един учител е биле Ходжа, в който Хазрат Масия Мауд алейхи ислам писале в Барахине Ахмедия, книгата Барахине Ахмедия, той е казале, че
че аз се съмнявам, че видението на Аллах Таала и този човек ходжата е действал, неговите думи са действали на ходжата. Хазрат Масия Мауд алейхи салам е казали, че аз съм обяснил на него, никакво действие нямаше, никаква. Накрая аз съм обърнал внимание към Аллах Таала и после съм молил. И Хазрат Масия Мауд алейхи салам е казали, че аз ще моля и няма очудване, че моята молитва ще бъде приета при Аллах Таала и Аллах Таала ще ми даде знамение, такова знамение, за което ти сам ще видиш, че Аллах Таала е с мен. И затова аз съм почнал да моля пред Аллах Таала и сутринта Аллах Таала ми е даде видение, че едно писмо има, че един човек е изпратил чрез почта и на английски език е писано нещо върху писмото и на арабски език има едно изречение Хаза шаедун назах и на английски има изречение и същото видение Аллах Таала ми е слагали в сърцето и после съм излезнал от състоянието на да получавам видение. Сутрин рано Мия Нур Ахмед Сахеб, аз съм същия човек, който съмнявали в Хазрат Масия Мауд алейхи салам, че Хазрат Масия Мауд алейхи салам видение не получава. На него съм казал, че Аллах Таала ми е даде видение и ще получа писмото и после попитали, че изречение на английски какво означава. И той е казал, че аз ще воювам, значи или успорвам. От това малко изречение се разбира, че някакво успорване има или някакво воюване има. И който второто изречение е било, това е изречение, че писател е писали за някакво свидетелство и затова е изпратили от същия ден Хафез Нур Ахмед Сахеб, същия човек е спиран от да не ходи на Амритсар, защото той трябваше да ходи. И това било е от небесна пречка и както съм молил на Аллах Таала, че той да гледа видение, че как Аллах Таала ми дава видение. Значи цялата тема съм представил пред него. При вечер писмо съм получил, че един поп е писале и ми е казале, че ти ще бъдеш един свидетел и един почталон е дошале и писано е върху това изречение, че този свидетел ще обърне страницата и тогава този човек е разбрал, че това моето свидетелство, което е било е истинско, че това ще бъде силно и честно доказателство и това заради това свидетелство другия, който престъпник има, той ще страда и ще бъде оценено тази свидетелство и ще бъде твърдо свидетелство. Затова Хазрат Масия Мауд алейхи салам е казал всекакъв начин това видение ще бъде оценено и затова този човек е писал на писмото и затова този човек ми е викнале от съд една призовка, че аз да бъда свидетел и когато тази видение е избъднало и когато трябваше да тръгвам на Амритсар, това е същия ден, когато първото видение е избъднало, значи това е пред него е избъднало видение същия ден, след дума по дума, след 10 дни пари е дошло и аз трябваше да пътувам към Амритсар, алхамдулилlah.
че това е избъднало пред него двете видения. Днес заради знамението аз искам това да обяснявам и това, както съм казал, исках да обяснявам в Рахе предаване един въпрос, който е било. Заради това, иншалла тала, аз ще ви обяснявам следващите хутбета знамението на Хазрат Масих Мауд алейхиссалам, който Аллах Тала е дале на него, че джамаат, който действие има в действието в джамаата, Хазрат Масих Мауд алейхиссалам няколко думи ще представям пред вас. Преди да обяснявам думите на Хазрат Масих Мауд алейхиссалам, Хазрат Сахибзада Мирза Башир Ахмад Сахиб рази Аллах Таала анху, който е писал в живота на него една случка, ще ви разказвам. Слава на Аллах Таала, едно милост има на Аллах Таала върху джамаате Ахмедия, това, че когато някой тема, обръщаме внимание към някой тема, ако е темата за поправане на характера, тогава джамаат обръща много силно внимание към това и личи от писмата, които хора ми изпращат, и някои помощници, които Аллах Таала е дарили на хилафът, те също изпращат няколко доказателства чрез своето памета. Някога човек чете нещо, но не обръща внимание и живота на Масих Мауд алейхиссалам, който аз сега ще ви разказвам случката, където той тъгувал за джамаата. Характера на джамаата, това е един мураби, нашите мураби е изпратили, че вие разказвате за поправане на характера, личен характера. И Хазрат Масих Мауд алейхиссалам как е тъгували Аллах Таала да даде блага на него, че това е доказателство такъв начин, който Хазрат Масих Мауд алейхиссалам е писали в който Хазрат Мирза Башир Ахмад Сахиб е разказали, че Мия Сървър Шах Сахиб е разказали, че заради някаква работа Мир Насър Наваб Сахиб и Молви Мухаммад Ахмад Сахиб са успорвали, Мир Сахиб е сърдили и е казали на Хазрат Масих Мауд алейхиссалам, че така ние сме карали, Молви Мухаммад Али Сахиб е разбрали и той е казали на Хазрат Масих Мауд алейхиссалам, друг човек, който е, че ние сме дошли заради Хазрат Масих Мауд алейхиссалам, за да бъдем близо до Хазрат Масих Мауд алейхиссалам и нещо да служиме на религия. Но ако нашите някой да оплаква от нас някой човек и тогава Хазрат Масих Мауд също е човек, може да има нещо съмнение за нас и вместо да имаме някаква полза, да идваме в Кадиян, може да имаме загуба. И Хазрат Масих Мауд алейхиссалам е казали, че да, Мир Сахиб нещо ми е казали, но тогава аз толкова съм тъгувал и кълна се в името на Аллах, че аз не съм разбрал, че Мир Сахиб какво ми е казали и какво не ми е казали. И след това Хазрат Масих Мауд алейхиссалам е казали от няколко дни, толкова мисля от няколко дни, че един мисъл идва в сърцето. Това е много да обръщате внимание на, че всеки ден ставам и ставайки седа между хората, ако някой човек нещо говори с мен и тогава същото мисъл има в главата ми, може този човек да мисли, че аз слушам неговите думи, но аз в моето мисъл съм толкова да средоточил съм, когато съм вкъщи, тогава същото време аз се средоточа със същия мисъл, значи толкова натиск има върху сърцето ми, че друго нищо не може да мисля. Това какво е мисълта, какво е? Това е, че какво е мисията ми, какво е селтата ми, че съм изпратил, че истинската цел това е, че една джамаат да бъде, който е да истински вярващите хора и да истинския начин да има вяра в Аллах Таала и да има силна връзка с Аллах Таала и да изпълняват заповедите на Аллах Таала и да следят примера на Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям и да дават своите прекрасни примери, за да
такъв човек, от такъв джамат света да взема опътване или да бъде спасено и образа на Аллах Таала да личи от света, но ако това няма да избъдне целта и чрез доказателства и чрез думите ние може да победиме и врага, ние да нашия враг да мълчи и тогава нямаме никаква победа. Но ако истинска цел няма да избъдне за моето идване, тогава всичките други неща са на вятъра. Но както аз гледам, че много ясни знамения Аллах Таала ми дава за доказателства и враговете чувстват слабост към пред нас, но истинската цел за моето идване още джамаат има много голяма слабост и джамаат трябва да обръща внимание. Това е смисъл, който аз мисля и постоянно мисля и този мисъл не ми остава на мира. Това е болка и това е мъка и това е притеснение. Хазрат Масих Мауд алейхи салам в различно време е съветвал, че един Ахмеди какъв трябва да бъде. В Малфузат 10 тома, който има, освен другите книги, който Малфузат събрание е било, накратко 10 тома също това има. И от тези 10 том, коя том искате да вземате? Хазрат Масих Мауд алейхи салам е мечтаеле от джамаата и съветвале, че различни начини, че как джамаата да поправи своя характер и как да има силна връзка с Аллах Таала. Няколко ще представям пред вас сега. Едно място той е писале, че джамаат, много пъти съм казал, че в джамаата да има братство, да има обичта, уважение и да бъдете единни. Аллах Таала е дали учението на мусулманите, че вие да бъдете единни. Едно тяло да има, иначе затова Аллах Таала е дали заповед, че с рамо до рамо да има в намаза, права редица да има и тогава от едното добро ще влиза на другия човек. Ако няма да има единство, ако няма да бъдете единни, тогава слабост ще влезне в вас. Хазрат Мухаммад салам е казал, че обичате един на друг. И за един на друг трябва да молите, когато той не е близо до вас, вие да молите, който не присъства при вас. И помислете колко са от вас, които молят за един на друг. Когато замолите за този човек, който не е при вас, тогава ангел казва, че за теб също да избъдне за теб това. И ако човешка молитва не е приета, тогава е приета молитвата на ангел. Аз това искам да ви казвам, че да не карате между вас. Аз две принципи съм дошъл. Първо това, че един Аллах да вярвате в един Аллах и друго да имате братство между вас, да дадете тази пример, че другите пример да бъдете за другите. Това промяна е било в последователите на Мухаммад саллалаху алейхи ва саллям, че те са обичали един на друго много. Те са били братия на един на друг. Помнете, че докато между вас няма да бъде всеки един такъв, каквото той харесва за себе си, харесва и за своя брат, тогава той не е от моя джамат. Тогава той е в бедата. Негово завършък няма да бъде добра. И след това Хазрат Масих Мауд алейхи салам е казал, помнете, че зависта да махнете, това е знака на Махди. Вие защо не сте търпеливи? Както има, докато някои болести напълно не трябва да се лекува, болестта не се излиза от тялото, чрез моето съществуване ще бъде един джамаат. Какво означава начина на каране? Гордостта, надменността, завистта
такива всички хора ще бъдат разделени от мене, който няма контрол върху своето гнева или своето нерви, да помнят, че те са за малко време, гости за малко време, докато те постоянно пример, добър пример няма да показват. Такъв човек, който е в моя джамат и върви срещу мен, той е един сух колон. Ако градинар няма да реже и няма да хвърли на него, какво ще прави? Защото сух колон с дървото може да живее и дърпа водата, смуква водата, но е суха. Значи този човек няма да бъде с мен, който няма да поправи своя характер. Всеки ден ние намаз праваме, но малко да помислите, че където той е каква болка има, че човек, джамата да има добър характер и да поправят своя характер. И след това той е казали, че в кое време някой човек може, кога може да бъде един човек пълно праведен, докато всеко едно нещо, Аллах няма да е напред и той няма да наблюдава сърцето, че това е моето. До тогава никой не може да бъде праведен. Всеко дело, когато вършите, да знаете, че Аллах ви наблюдава. До това степен, ако нямате, някога хора казват, че еди кой човек е мусулман или момин, този е. Както Хазрат Масих Мауд алейхи салам е обяснили. Ваджха означава му лицето. Но това означава, че всичките сили, които е да принадлежат на Аллах, на човек всичките сили да принадлежат на Аллах, тогава той е истинския човек. Един мусулманин е казали на християнин, този мусулман, който проповядваше, той създаваше раздор. И един еврей не казали на мусулманин, първо ти на себе си да гледаш и да не радваш, че ти си мусулманин, защото Аллах Тала иска резюме на Ислама. Аллах Тала не иска името на Ислама. Ти първо да бъдеш мусулманин. И Хазрат Масих Мауд алейхи салам е казали, че думите само няма да ви помогнат. Празни думи, докато вие няма да действате, вашите дела, докато няма да показвате. Аллах Тала ни е казали, че ако искате да служите на Ислама, тогава първо вие да вървете на правия път и да наблюдавате на себе си. Коран Карим Аллах Тала е казали, в Корана Аллах Тала е казали, че както да бъдете силни и стриктни на граница, че вие да спасявате своето граница от врага, да не бъде така, че вие да прекрачвате граница и да упетнявате исламска религия. Ако искате да служите на Ислама, тогава първо вие да бъдете праведни и да имате страха от Аллах Тала и да бъдете близо до Аллах Тала, тогава вие ще получите възможност. Вие гледате, че колко са мусулмани слаби. Силата е ослабнала. Народите гледат на тях като подигравка. И днес ние гледаме, че повече от преди мусулманите са по-слаби. Хазрат Масих Мауд алейхи салам е казали, ако вътрешна и сърцето сила ви е слабнала, тогава вече всичко свърши. Вие да пречиствате вашето сърце, че силата да бъде в сърцето и вашите сърца да бъдат толкова силни, че те да наблюдават своя граница и да грижат за граница. Вашите характер да не бъде такъв, че да упетнявате чрез вашия характер и ваши навици и ваши думи да упетнявате исламска религия. Защото такива неща, ако някой мусулман пие алкохол, някъде повръща, някъде има чалма в шията, пада в канализация, полицаите бият.
това не само подигравка за него или обида за него. Това действа за опетнение на ислама. Аз такива рапорти, когато чета или когато гледам, че мусулмани колко лоши дела вършат. И моето сърце не е спокойно, че тези хора, които имат правия път, заради своите лоши дела, не само вредят на себе си, даже хора дават начин, че хора да подиграват на исламска религия. Аз искам това да ви казвам, че мусулманите да се наричат на мусулмани и защо вършат други лоши дела. Не само хора съмняват на исламска религия, значи своето навици и своя характер така да бъде, че неверници, които подиграват на вас, по-точно те обвиняват на ислама, да не е с който обвиняват хора на ислама или на Корана, то заради делата на мусулмански хора има. Къде и да отиваш, всекъде това дигат обвинение. И днес в света само има джамате Ахмедия, който поправи своя характер и е затворил устите на враговете на ислама. След това Хазрат Масия Мауд алейхиссалату вассалам е казали за благодарност, че ако искате да бъдете благодарни, тогава трябва да бъдете чисти и праведни хора. Вашия истинска благодарност това е, че вие да бъдете праведни хора. Когато питате как си, ако само алхамдулилlah, да казвате, това не е благодарността. Че да попитате, ти си мусулманин, да, алхамдулилlah, аз съм мусулманин. Ако не си праведен, ако не си чист, ако не си добър, тогава няма файда. Аз ще давам гаранция, че когато вие сте праведни, вие сте чисти, тогава никой не може да увреди на вашия граница. Един хинду е бил много лош и той е казал, че в Амритсар имал един роднина, където един хинду редовно намаз е правиле. Той е бил хинду, но мусулман е бил, но редовно намаз е правиле. Хора знаеха, че той е хинду. И аз и другите хиндуици, той казале, че един роднина има, той е казале, че аз и други хиндуици много лошо сме мислили. И ние сме решили, че на него трябва да изгониме от работата. Той трябва да бъде отхвърлен. Най-вече аз съм бил против него. Аз много пъти съм оплаквал, че това е правиле грешка, тази грешка е правиле. Но никой въобще не обръщаше внимание. Никой не обръщаше внимание към моя роднина, който е станал мусулманин. Но ние сме решили, че ще изгониме от работа. И за да успееме, много обвинения сме събрали, добри и грешни. И време на време аз съм на офицери съм казал, че този човек е такъв, роднина ми е такъв. И ако някой офицер викнале на него с нерви и кога и този човек е идвале и все едно върху огън някой е служиле водата, много нормални думи казале и обясниле, че все едно той не е и никаква вина няма. И ако таква има, и ако връзка има с Аллах Тала, тогава никакви трудности не може да вредят на човека. Никакви опити на другите не може да му вредят. След това Хазрат Масия Мауд алейхиссалату вассалам е казале, че много добър начин това да помните, че всеко едно нещо има полза. В света гледате, че от растението до буболечките най-малки, че където няма полза на човека. Тези всички неща, може те са небесни, може те са земни, те показват силата на Аллах Тала, величието на Аллах Тала и те са полза за човека. И когато да гледаме, че тези всички неща на нас ни дават полза, тогава отлично от Аллах Тала, когато ще имате връзка, тогава колко полза ще имате. И да помнете това, че ако тези неща ни дават толкова полза и ако тези неща ние да получаваме някаква загуба или вреда, тогава да знаете, че да не е само в тези неща има само вреда.
в основата не е слагано вреда. Даже заради нашия грешка ние получаваме вреда от тези неща. И точно така, ние някои качества на Аллах Тала ние не знаеме и тогава ние имаме проблем. Иначе Аллах Тала винаги е милостивия и милосърдния. Най-милостивия и най-милосърдния, че в света да има болка или проблем, тогава ние заради своя вина и малко знание, когато имаме, тогава ние често въпроси дават хората защо има проблеми в света. Проблеми идват заради нашите грешки, заради нашите слабости. Иначе тези, които светски очи има или материални очи има, ние гледаме на Аллах Тала, че Аллах Тала е най-милостивия и най-милосърдния. И ако ние гледаме с материално око, тогава ние гледаме, че все едно наказание имаме. Ако когато светско, религиозно око използваме духовно око, тогава ние разбираме, че Аллах е най-милостивия и милосърдния. И Аллах Тала как ни дава полза от тези неща. И той най-голяма полза има, който най-близо до Аллах Тала. И те са на този ниво, който постоянно има връзка с Аллах Тала. И те са близо до Аллах Тала. Те са в милостта на Аллах Тала. И колко бързо един вярващ човек върви до Аллах Тала, тогава Аллах Тала му дава светлина в неговото знание. И когато един човек далече отива от Аллах Тала, една мрака идва, който унищожава на него, както има сумум букман умджун фахум ла ярджиун. И тогава той става унищожен и наказан от Аллах Тала. И такъв, който има светлина, той получава уважение. И Аллах Тала самия е казале. Аллах в Корана е казале: О човека, който е духът на човек, който е много спокоен, и този спокойствие е получиле от Аллах Тала, и те получават този спокойствие от Аллах Тала, и някои чувстват спокойствие в своето пари, някои чувстват спокойствие в своето деца и в своето красота или в своето помощници, работници. И мисля, че ние сме спокойни, всичко върви наред, но тези, които различни вкусове има, истинското спокойствие, истинския вкус, който има, това са светски вкусове или светски, те не дават истинско спокойствие. Даже това те създават алчността, мръсна алчността, който дават една още по-голяма жажда. И никога не може да утолят жажда и те се унищожават когато са жадни, защото те тичат зад света и после са унищожени. Но Аллах Тала е казал, че който душа търси спокойствие в Аллах Тала, това е нивото е възможно на човека. Тогава, въпреки че той е богат, той е възможен, той има деца, той има красота, той е младеност, истинското радост и наслада е в Аллах Тала, докато той да не чувства радостта и спокойствие в Аллах Тала, той не е спасен, защото спасението означава спокойствие. И след това Хазрат Масих Мауд алейхиссалату вассалам е казале, че докато спокойствие има, няма, човек не е спасен. И аз съм гледал няколко хора и често съм чел в техните истории, че които търсят различни, тичат зад различни мечти, пари, децата, помощниците, работниците, когато близо са да умират и когато те разбират, че ще разделят от децата, от парите, от богатството, от работниците, тогава са плакали. И това е също една ада, който не дава спокойствие на сърцето, даже неспокойствие и болка. Затова аз казвам, че
Не трябва да само тичате за света и защото някога заради обичта към деца, обичта към вкъщи, обичта към близките или парите, само да не бъдете заради това, защото някога човек толкова лоши престъпления върши, че Аллах Тала между Аллах и между него има голямо разстояние. Той не разбира, че той какво прави. Защото той не разбира, когато върши престъпление или мръсни дела. Тогава, когато близо до смъртта е, тогава притеснява. Това много ясно ние може да разбереме, че когато обичате с някого или с някои неща, тогава когато разделяте от него, чувствате една мъка, една болка, когато ако това да бъде отнемено от вас или това да бъде разделено от вас. Аллах Тала е казале, Наруллахил мукаду татталлати. Това е обичта на чуждите богове или чуждите неща, които изгарят сърцето на човека. И една болка има и наказание има, който има мъка. Аз наистина ви казвам, че без спокойствие човек няма спасение. И пак той съветва на джамата и казва, че Аллах Тала въобще не интересува на никого, освен неправедните хора. Обичате един на друг, бъдете брати един на друг. С всеко едно подигравка и хулене да бъдете спасени, защото хулене и подигравки разделят отдалечават от Аллах Тала. Всеки един да гледа, че неговия брат да има спокойствие и удобство, от своето удобство да не интересува, че как да създавам удобство на братията ми. И тези са хора свършени, които от всичките грехове да търсят прошка. Помнете, че ако вие ще принадлежите на Аллах Тала и тогава Аллах Тала вашите всички проблеми ще реши и вие ще получите успеха. Нема вие не гледате, че един земеделец хвърля лошите растения от нивата, да има в нивата каквото е садено, че реколта да бъде по-добра и чиста. Но тези дървета, които не дават плод или дават лош плод, тогава градинар не интересува за тях. Ако някой животно да яде или някой човек да реже и да пали огън от това дърво, тогава това е, ако вие ще бъдете принадлежите на Аллах Тала, тогава никой човек не може да вреди на вас. И ако вие няма да обещавате на Аллах Тала и няма да обичате на Аллах Тала, тогава Аллах Тала няма да интересува. Хиляди милиони животни са клани всеки ден. Но ако на човека, ако един умира, колко притеснява. Ако вие така ще мислите, тогава с вас така ще бъде. Трябва да бъдете любими на Аллах Тала, за да както един градинар грижи за добрите дърва, така Аллах Тала да грижи за вас. Защото нищо не може да случи, освен решението на Аллах Тала. Всеко една къвга и зависта трябва да махнете от себе си. И вие трябва да вършите велики дела, добри дела. И Хазрат Масих Мауд алейхиссалату вассалам е казале, че да помнете моите думи, като съветвам на вас, че да не бъдете строги и жестоки, винаги трябва да бъдете любезни и да не бъдете избухливи и нервени. И след това Хазрат Масих Мауд алейхиссалам още е казале, помнете, че няма да бъдете единни и че не може да грижите за права за човечеството. Аллах Тала казале в Корана, че Аллах Тала никога не дава промяна в народа, докато хора няма да променят сърцето. Всеки един човек трябва да помни, да разбере
и дава отговор, казва, че аз правам намаз, аз правам астагфар, тогава защо има проблеми? Истината това има, че който разбира думите на Аллах Тала, той е праведен човек. Решението на Аллах Тала съвсем различно е и хора друго мислят и после чрез своя акъл и чрез своя разум мерят, това не е добре. Всеко едно нещо, когато без време или без, например, едно лекарство, което трябва да вземате 20 грама, милиграма или и да взимате 1 грам или 50 грама, няма да ви даде тази полза. Или човек, ако иска да яде една филика хляба, да яде една трухичка, дали ще помогне? Докато те са точно на мярка, те не дават полза. Това е делата на Аллах Тала, решението на Аллах Тала, това не може да промените. Да помогнете на своите братия, това е така, че се едно вие садка давате, херат давате. Както Аллах Тала е даде заповед, че трябва да правите намази, постете, така също Аллах ни е казал, че ние трябва да грижиме права за човечеството. Който отказва от права, да грижи за права за човечеството или за своите братия, той отказва от Аллах Тала. Ако някой убива на някой душа, тогава той е точно така. Аз казвам, че ако някой човек на своя брат не е милостив и не е помогнале, то е цялото човечество не е помогнале. Да не обичате живота толкова, че вяра да изчезне от вас. Никога не отказвате от права на човека и също това трябва да помните, че много къвги и много карения наши само заради това са. Всичките неща са свързани с вярата. Вашия вяра да бъде толкова силна и когато няма да грижите права за хората, тогава всички неща, грехове са свързани с това. Ако това ще бъде, ако няма да има обичта към братия, обичта към човечеството и тогава ще има голяма загуба. След това Хазрат Масих Мауд алейхи салам е казали нашия джамаат, където има много врагове, те искат, че джамаат да бъде унищожена. Въпреки, че има колко противници, колко хора, които завиждат, аз само това казвам, че джамаат да бъде чист от грехове и чиста и добър пример да даде и истинския начин да върви на законите, да следи закони и да изпълнява законите на Корана и на Ислама. Да не няма между тях зависта и надменността. Те да истинския начин да обичат на Аллах Тала. Но ако някой човек да е влезнал в джамата и не изпълнява тази цел и истинския начин не върши добри дела и не помага на своя братия, и тогава Аллах Тала ще режи на него от тази джамата, той ще бъде унищожен, защото никой роднина няма на Аллах Тала. Тези деца, децата на Бани Исраил, на израелтяните, където Аллах Тала изпратили много пророци, но когато те са ослабнали в духовността и те са отклонили от правия път и са почнали да карат и да убиват, какво е станало, че Аллах Тала на тях е казали, че те са проклетници и те ще бъдат наказани. Гнева на Аллах Тала е било върху израелтяните и колко е голяма полука за човечеството, за народа на израелтяните е една голям пример пред нас. Но ако Аллах Тала е обещал, че Аллах Тала ще даде блага и успеха на тази джумаат, но ако някой човек не следи на примера на Хазрат Мухаммад саллаллаху и не изпълнява заповеди, всички заповедите на Ислама и на Корана, той малък или голям ще бъде режен от джумаат. Това е тази ниво, който Хазрат Масих Мауд алейхи салату ва салам ни е казали и ние трябва да всеки един от нас трябва да постигне на това ниво, да вървиме на по пътя на таква, да се боиме от Аллах Тала, да дигнеме нивата на нашия вяра. И това не са обикновени неща, да не мислете. Ние сме вярвали на имама на нашия време, обещания Месия. Тогава всяка една дума трябва да му изпълняваме и всеко едно малка добрина ние трябва да вършиме, малка и голяма.
I od sveki jedan malak ili gulam greh напълно трябва да махнеме от себе си и да отдалечиме обичта и любезността и единство трябва да има между нас, да увеличиме и трябва да бъдем помощници един на друг. Тогава ние ще грижиме за нашия обещание бед, Аллах Тала да даде на нас възможност. Амин. Амин. Днес също да припомня, че исламските държави, Сирия или където има много голямо измъчение, молете за тях и също така за пакистанските ахмедици, да молете, много измъчват Пакистан на ахмедиците и на всекакъв начин Аллах Тала да грижи за тях, на всичките да грижи и тези хора, които създават раздор и които разрушават спокойствие на света, Аллах Тала сам да грижи за тях. Амин, сумма амин. Alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.